Жан-Мишел Кусто представя. Някога мечтали ли сте да откриете един невероятен, изненадващ и често опасен свят? В такъв случай ме последвайте. Аз ще бъда вашият водач и ще ви отведа на най-невероятното и незабравимо приключение. Светът на океаните 3D. Да се потопим в океанските недра. Ще се озовете лице в лице с изненадващи, забавни, мили и дори някои опасни същества. Дублиран на български език от Таня Михайлова. До края на това страхотно пътешествие вие ще се влюбите в невероятния свят, който аз наричам свой дом. И също като мен ще поискате да го защитите. Светът на океаните 3D. Една вълшебна подводна одисея в триизмерен свят. От май в избрани 3D киносалони. Разпространява Профилмс.